сайт vibrodiagnostic.ovo.bg. Оттам да си изберете файловия каталог. След отварянето на подкаталога буквенка, натискаме линка за сваляне от сървър. Оттам избираме бутона, десния бутон Download.bg, след това избираме бутонът файл и започва отброяването на 60 секунди. През това време кажа какви са възможности на тази програма. Тя е за деца от 5 до 6 годишна възраст, които да се научат да познават буквите, да четат печатни букви от екрана и както моя внук на 4-5 годишна възраст четеше вече субтитрите от телевизията, така и вашето дете ще успее да ги прочете. Обучението за буквите е поднесено в много достъпна, занимателна и пълна с интересни ефекти форма. Така децата успяват да усвоят предоставения материал. Как се инсталира и как се работи с програмата е предмет на следващото клипче. Да отговорите на въпрос или да въведете съответната, не сме улучили верния отговор и ни излиза опцията, нарочно го направих с цел да ви покажа ето го, да се запише в прозореца, да се запише текста, който е отгоре и след това да се продължи с натискането на бутона Continue. С това методът за изтегляне на програмата приключи. Натискате горния бутон и тръгва свалянето на програмата. Пита ви къде искате да я